Здравейте, минаваме и в частта, в която ще си поговорим малко повече за продуктите и услугите, конкретни продукти и услуги, с които можем да започнем да монетизираме нашия личен бранд, конкретни продукти и услуги, които можем да започнем да продаваме. Истината е, че има доста варианти, с които можем да изкарваме пари от личния си бранд. Със сигурност са доста повече от тези, които съм описал тук в тази презентация, тук в това видео, но истината е, че тези, които сега ще ви споделя, са тези, които виждам, че са, бих казал, най-успешните и най-често използваните, така че ви препоръчвам да си изберете някой от тях или няколко от тях и да започнете да ги развивате. И така, според мен, един от най-ефективните начини, с които можем да започнем, е с услуга по така наречения модел Done for You. Или иначе казано, ние да извършваме услуга вместо клиента, за клиента. Моя бизнес стартира точно по този начин, като започнах да предлагам услуги на клиенти. И до ден днешен все още го правим. Това все още не е основният бизнес. Да, имаме услуги, имаме и обучения, имаме и физически продукти, ще стартираме и общност, но все още основният ни бизнес е именно на този принцип. И това е иначе казано да правим нещо вместо клиента. Това, което правим ние, съответно управляваме рекламните кампании за клиента, създаваме продажбените фунии за клиента, правим имейл маркетинг на клиента. Тоест, тук е услуга Done for You или иначе казано, ние правим всичко за клиента. Тук няколко основни неща, които бих казал, като плюс е, че обикновено разходите за този бизнес модел са най-ниски. Сега, зависи каква е услугата. Ако говорим за някаква услуга, която изисква някаква апаратура или изисква някаква инвестиция или техника, тогава може би не е най-евтиния вариант за старт. Но ако си говорим за дигитални услуги от сорта на правене на видеа, маркетинг услуги, програмиране, доста копирайтинг, доста неща има, които попадат в тази сфера, тук не се изисква някаква голяма първоначална инвестиция, освен знания, умения и това да сме отделили време, за да се научим да станем относително добри. Но нямаме някаква сериозна инвестиция. Това обаче, което ни коства, е време. Бих казал, че услугите са много добър вариант за изграждане на портфолио и доверие. Според мен това е най-добрият начин да започнем, тъй като по този начин трупаме опит, трупаме клиентска база, трупаме препоръки и в даден момент вече, когато имаме един сигурен, стабилен, устойчив доход, можем да преминем към нещо следващо, което вече да е една идея по-малко ангажиращо от наша страна. Тук много важно, че бих казал, че можем да таксуваме, бихме могли да ценообразуваме по два различни начина. Вариант 1 е да таксуваме на база резултати, които постигаме, което е, бих казал, добър вариант, естествено малко рисков, но пък има възможност да нямаме буквално таван. И колкото по-добри резултати докараме на клиента, толкова по-голямо заплащане съответно да получим. Другия вариант съответно е да таксуваме на конкретно извършена работа. Тоест, правя това и това за теб, цената е тази и тази. Има си плюсове, има си минуси и в едното и в другото. Въобще всеки, който както го усеща. Давам като пример, ние имаме проекти, по които работим на партньорски принцип, или иначе казано, да речем, там вземаме някакъв процент от оборота, което е напълно окей, тъй като в този начин ние сме по-въвлечени да имаме все по-добри и по-добри резултати. При други клиенти пък работим с някакви твърди заплащания, някакви твърди такси и цени, които независимо от това какво се случва, те са си същите. Тоест, извършваме услуга, имаме си конкретна цена. Определено го препоръчвам. Аз лично съм доста учуден защо повечето обучения в България, свързани с маркетинг, свързани с стартиране на бизнес, са повечето все в насока с това да започнем с физически продукт. Според мен услугите са много по-устойчиви и много по-печеливши до едно определено ниво. Минуса е, че стигаме един таван, който е трудно да надскочим, защото всички имаме 24 часа
и няма как да работим и да се клонираме, да работим много повече, отколкото ни позволява физическия капацитет и другите, нали, отговорности. Така че най-големия минус е това, но винаги, когато се запълни капацитета, пък съответно можем да създадем екип, процеси, системи, но да не влизаме в някаква супер голяма дълбочина. Тук по-скоро искам да ви дам идеи, да видите вие кое ви харесва, кое смятате, че ви фитва, кое смятате, че е най-подходящо за вас към този момент. Тъй като много е важно да сме гъвкави, много е важно да имаме разнообразие от продукти и услуги. Според мен Done for You услугите са доста добър вариант за старт, може би най-добрия. Окей, втория тип е услуга Done with You, или иначе казано работим заедно. Каква е разликата тук? Тук разликата е обикновено, че освен, че имаме действие, което ние извършваме, т.е. освен, че правим неща за клиента, съответно има и някакъв тип обучение, някакъв тип консултация, т.е. правим нещата заедно. Това създава така една дългосрочна връзка с клиента, защото прекарваме доста време заедно. Това е, бих казал, малко по-рядък модел на работа, поне в България. В Щатите и в Европа мисля, че набира все по-голяма популярност. В България една идея по-малко, но да, работейки заедно е много добър вариант също, който е доста сходен на първия, но разликата е, че примерно вместо само да ме наемете, примерно да ви пускам Facebook рекламите, по време на процеса всъщност основно го правите вие, аз ви помагам, т.е. го правим заедно. Има елемента на както на услуга, така и на обучителен елемент, което е доста добър вариант. И това тук е много подходящо за услуги, които водят до някаква трансформация, а не просто задачи, които се извършват механично и няма чак толкова добавена стойност в тях. Третия тип продукт, услуга, с който можем да монетизираме, това е менторството. Менторство, индивидуални консултации, коучинг, тук визирам всички тия неща и тук говорим за програми 1 на 1, за работа 1 на 1. Тук би могло да бъде почасово, би могло да бъде и пакетна услуга. Тоест, ние сме консултант, предлагаме консултации 150 лева на час. Примерно. Вариант 2 обаче може да е вместо да предлагаме просто една консултация, да бъде пакет от 4 консултации, от 5 консултации, от 6 консултации. Идеята е, че тук работим 1 на 1 с клиента и съответно тук ние сме в ролята на ментори. Тоест, за разлика от предния модел, който е работим заедно, тук ние не работим заедно. Тоест, ние като експерт не правим нещата, ние можем да обясняваме, да показваме, да даваме насоки, но не ги извършваме ние. Да, това е много добър начин за валидиране на пазарните нужди. Също е доста добър вариант за входна врата към това да минем към още една последваща стъпка. Т.е. можем да стартираме с консултации, след това да преминем към Done for You модела или Done with You модела. А може да си останем, разбира се, и на този модел на работа. Отново минуса, не бих казал, че е доста сходен и то е именно, че имаме определен капацитет. Имаме си работно време, имаме си капацитет, който след като запълним, това вече става трудно за скалиране, освен ако не работим отново в посока да разрастваме екипа. Нещото, което обаче е по-скалируемо, са именно груповите коучинг програми, груповите менторски програми. Тук начина на работа е доста сходен, само че вместо да сме 1 на 1, сме 1 към няколко, 1 към група. Примерно събираме група от 12 човека, от 10, от 15, 20, според зависи колко сметнем, че е най-ефективно. И отново е под формата на коучинг, само че не е 1 на 1, а в един разговор обслужваме цялата група, което ни позволява за същото време да обслужим доста повече клиенти. Вероятно, да, ще бъде една идея малко по-некачествено, но пък обема, който можем да генерираме от бизнес гледна точка е доста по-висок и си има съответно своите плюсове, защото тук се получава така наречения community ефект, или иначе казано общността, самата група, която е в програмата, те се запознават един с друг, стават си приятели, започват препоръки, започват някакви трансформации, готини неща, приятелства, което е много добър много добра добавена стойност, която реално погледнато не е
не я извършваме ние, но е положителен ефект, който свързват с нас. Така че това е доста добър вариант. Идеята на груповите коучинг менторски програми отново е трансформация, или иначе казано клиента да постигне някакъв резултат. Това, което продаваме, е крайният резултат, а не толкова, да, естествено и стъпките, и начините, и какво точно съдържа програмата, но не толкова информацията, а по-скоро трансформацията. Тоест, при коучинга и при другите услуги хората все повече ще търсят не просто информация кое как става, кое как се случва, а те ще искат реални резултати. Защото Google, ChatGPT, YouTube, информация има много. Това обаче, което търсят клиентите, е реални резултати. Да, груповите коучинг менторски програми доста често са доста ангажиращи от приятна гледна точка, от позитивна гледна точка, доста са мотивиращи. Така че тук съчетаваме както ефективността от едно на едно работата, защото дори да е групово, ще имаме лична комуникация с отделните хора, но доста по-ефективно, тъй като времевия отрязък е доста по-малък, отколкото ако го правим само едно на едно. Така че в момента груповите коучинг и менторски програми бих казал, че са доста добър бизнес модел, доста бизнес хора се ориентират точно на там, тъй като е наистина печелившо и скалируемо. И хората си го търсят. Започва да става все по-популярно, все повече менторски програми, което няма абсолютно нищо лошо. Ако са ефективни и дават стойност, супер. Друг начин, с който можем да печелим, всъщност са онлайн курсовете. Това е абсолютна класика. Ето това в момента, което гледате вие, е точно такова онлайн курс, който бихте могли да провеждате на живо, може да бъде съответно и на запис. Случаят този е на запис. Може да бъде някакъв микс, хибриден вариант между двете. Част от съдържанието да бъде на запис, част от съдържанието да бъде на живо. Плюсовете какви са? Това вече е мащабируем бизнес модел. Защо? Имаме нещо готово, можем да го продаваме хиляди пъти. Няма никакъв проблем, тук вече няма никакво значение нашето време. Тоест, ние веднъж сме го създали и го продаваме all the time. То повече не ни изисква време или е някакво много минимално. Така че това е бизнес модел, който е много скалируем. По никакъв начин не казвам, че това го прави по-добро от предните. Дори напротив, отново има си плюсове и минуси. Минусите са, че повечето хора все повече търсят да има и личен контакт към онлайн курсовете, така че само онлайн курс. Трябва да сме доста добри в маркетинга, доста добри в копирайтинга, да имаме доста добре направена фония, да го продаваме доста адекватно, за да имаме така добра успеваемост, но това е валидно за всяко едно и от другите. Да, най-големия плюс е, че можем да го продаваме в огромни мащаби. Това ни позволява да създадем така наречения Evergreen Funnel, или иначе казано фуния, с която да го продаваме нон-стоп. Поемам предвид, ако имаме примерно менторска програма, която стартира примерно от септември до февруари, измислям си, обикновено това се случва на някакви вълни. И примерно ние 1-2 месеца сме активни в маркетинга и в продажбите, запълваме групата и след това спираме. След това спираме съответно работата на фунията и се готвим за следващия период. Докато ако е нещо, което е готово, ние може да си го рекламираме постоянно. Онлайн курсовете може да ги продаваме както с lead generation кампании, така и с кампании за директни продажби. Това зависи най-вече от цената на онлайн курса, от аудиторията и от това да тестваме кое всъщност работи по-добре при нас. Каква е логиката? Ако е нещо по-скъпо, обикновено трябва да мине или през консултативен разговор, или през вебинар, или през някакво безплатно събитие, на което upsell да бъде вече платения курс. Докато ако е нещо по-евтино, бихме могли да го продаваме директно, или иначе казано, имаме си фуния, имаме си реклама, рекламата води до фунията, потребителя влиза и купува. И обикновено, каква е структурата на подобни онлайн курсове? Обикновено има модули, има уроци, видеа, задачи, бонуси, работни материали, работни файлове, така че онлайн курса не е само видеа, може да помислим какво друго допълнително да добавим към него като работни материали. Книга, дигитална книга, гайд
или иначе казано наръчник. Това са много добри продукти, с които да изградим нашия авторитет и да покажем експертиза. Обикновено това е входната врата към нас, към нашия свят, към нашия бизнес, или много често дори се използват като подарък. Сега, тук съм написал, че те биха могли да бъдат пасивен източник на приходи, ако имаме добра дистрибуция или ако имаме добри реклами. Вметка не е пасивен, със сигурност не е в истинския смисъл пасивен, но да речем една идея по-пасивно и по-лесно се продава, спрямо да речем по-скъпите курсове или съответно услуги. И да, това е, бих казал, един стратегически актив, който препоръчвам на всеки, защото той би могъл да бъде основата за нови продукти и да бъде входната врата към нашия бизнес, към нашата стълбица на стойността. Дигитални продукти под формата на шаблони, планери и всякакви други подобни неща. Отново много добър вариант, защото не изисква логистика. Отново продажбата и доставката е доста автоматизирана, не ни изисква човек, който да обработва поръчките. Всичко може да стане изцяло автоматизирано, което е супер. Тук това е подходящо за бързи импулсивни покупки, каквито най-често се случват в социалните мрежи, в рекламите, или така наречения low ticket продукт. Нещо, което е по-евтинко. Отново, не можем да разчитаме само на това и да бъдем много успешни. Това е по-скоро нещо, което може да ни докарва някакви допълнителни приходи, но по-важното е да ни докарва стабилен lead generation. Или иначе казано, подобно на предния слайд, който е с книгите, постоянно да ни вкарва поток от нови клиенти. Също така плюса на създаването на такива дигитални продукти е, че винаги можем да правим бъндали, или иначе казано да ги прибавяме към основните ни продукти. И да, нещо, което те правят е, че създават усещане за стойност, за висока стойност, за добавена стойност срещу сравнително ниска цена. Членства, затворени общности, това е нещо, което в момента на мен ми е доста интересно като бизнес модел. Определено планираме да го пробваме, да го опитаме. Вярваме, че би могло да бъде много полезно за клиентите и да бъде много печелившо пък от бизнес гледна точка. Защо? Защото има един повтарящ се приход без нужда от непрекъснати продажби. Какво имам предвид? Ако продаваме нещо на абонаментен принцип, ние веднъж плащаме за придобиването на клиент, а клиента съответно, ако е доволен, идва не с еднократно плащане, примерно ако се задържи в рамките на 5, 6, 7, 8 месеца, година, ние сме платили за реклама веднъж или сме му продали веднъж, но той остава с нас за по-дълъг период. И ако се замислите, много от най-успешните бизнес модели, не свързани с личен бранд, а като цяло са именно на този принцип. Телеком компаниите, сметките за ток, сметките за вода, кабелната телевизия, интернета, те са нещо, което плащаме месец след месец, след месец, след месец. Така че това ни позволява да харчим повече за реклама, да сме по-агресивни. Защото, давам пример, ако продаваме един онлайн курс, който струва примерно 50 лева, измислям си, и ние ако дадем 50 лева за реклама, за да придобием един клиент, ние сме 0 на 0. Или примерно дали сме 30 лева за реклама, за да направим една продажба за 50 лева и ни остават някакви малки печалби. Нали? Няма лошо. Обаче, ако имаме такъв тип бизнес, който е общност, който е retention, месец след месец след месец, и ние примерно ако знаем, че средно един потребител остава с нас примерно 8 месеца с цена 50 лева на месец, това са 400 лева. И ако тогава отново с тия 50 лева ние придобием един клиент, то разликата в печалбите е брутално по-голяма. Така че комюнититата са много, много добър вариант. Да, те са много подходящи за изграждане на лоялна аудитория, защото ако някой свикне да е постоянно с нас, да получава съдържание от нас, постоянно да сме му полезни, това е много добър вариант за изграждане на лоялна аудитория, която впоследствие е много лесно, понеже вече има доверието, би могла да премине на следваща стъпка, която да бъде съответно услуга извършена от нас или по-скъпа коучинг или менторска програма. Вариантите за съдържанието вътре в комюнитито отново е миксирано, т.е. може там да има съдържание, което да бъде на запис,
автоматизирано, може да имаме и някакви включвания на живо. Хубаво е да е естествено комбинация от двете, т.е. то задължително трябва да има включвания и на живо, било то под формата на чат, на въпроси и отговори, на някакви допълнителни ивенти за общността. Но да, естествено бихме могли да имаме и готово съдържание, което е за членовете на общността. И този тип бизнес дава така едно усещане за принадлежност и вътрешен достъп за среда, т.е. то там идва и комюнити, общност. Общността започва в даден момент, ако хората вътре в нея са ангажирани, да работи за нас. Т.е. хората да идват не само заради нас, не само заради стойността, която ние даваме, но и заради обществото от други хора, които са там. Афилиейт партньорства. Това е отново много добър вариант. Реално погледнато много инфлуенсъри работят на този принцип. Според мен това е окей като нещо допълващо при повечето. За някои естествено, ако имат много голяма аудитория, може да бъде и основно. Но да, като нещо допълващо да имаме продукти, които предлагаме на афилиейт принцип или буквално да си имаме стратегически партньори, това си е цял бизнес модел. Да работим буквално, т.е. да печелим основно от препоръки е нещо, което е супер. Какви са плюсовете? Плюсовете са, че изисква минимална инвестиция. Ти не създаваш нищо, просто препоръчваш. Реално погледнато, до някъде MLM бизнесите ползват това в доста голяма степен. Друго допълнително, което бих казал, че е важно за този тип монетизиране, е, че работи добре при вече изградена аудитория. Тоест, ако те първа стартираме, ако все още нямаме аудитория, ако тази аудитория ни няма доверие, съответно едва ли това да е най-добрия бизнес модел за нас, но ако имаме аудитория, хора, които ни вярват, хора, които ни следват, хора, които биха купили на база това какво ние им препоръчваме, то супер. Но за повечето бих казал, че това е един много добър вариант за страничен източник на доход, но не за основен. За основен смятам, че би могло да бъде подходящо единствено за инфлуенсъри с много голяма аудитория. Други варианти са така наречените бранд продукти или иначе казано мърч. Кучето си чува от тераста, съжалявам. Плюса на този тип продукти е, че те засилват бранд идентичността ни, което е много добре, за да може отново хората да се припознават, хората да се чувстват емоционално свързани. Тук е добре да го обвържем с някаква мисия, с някакво послание. Така че добър вариант е, но по мое мнение това е нещо, което е по-добре да бъде допълнение към друг основен продукт, а не да бъде основата. Отново, подобно на предния слайд, който е с афилиейта, бих казал, че мърча работи добре, отново ако имаме много голяма аудитория, ако сме инфлуенсъри с доста последователи. Но ако сега стартираме, определено това не е нещо, което бих препоръчал, то би могло да бъде част от микса, от всичкото, но не и основа. Ето това обаче би могло да бъде основа, а именно отново говорим за физически продукти, които обаче не са мърч продукти, а говорим повече за продукти, които са с реална голяма стойност, с някаква конкретно решаващи някакъв проблем. Сложил съм някакви примери, т.е. добавка, козметика, уелнес продукти, храна, свещи, всякакъв такъв тип продукти, които ние брандираме. Може да е бранд, който е не точно личния ни бранд, а бранд свързан с личния ни бранд и да развиваме паралелно и двете, а ние да сме като лицето му. Но идеята е, че тук говорим за някакъв физически продукт, който ние презентираме, ние рекламираме, ние сме лицето. И е продукт, който решава конкретен проблем. А не както е предходният пример с мърча, което е тениски, химикалки, тетрадки. Това е допълнение. Няма високи маржове в подобен тип продукти, защото рядко имат и добавена стойност. Но продукти, които решават конкретен проблем, това са продукти с висока добавена стойност. Така че да, този тип продукти работи страхотно, ако бранда е така в сферата, примерно на здравето, на лайфстайла, на личностното развитие. Доста са сферите, в които може да се помисли продукт. Въпросът е да имаме желание да намерим правилната концепция, правилния производител
и да го създадем и разбира се да тестваме и да валидираме пазара преди това. Нещо, което съм писал, много чест принцип по начин, по който се случва, това са white label-ите, или иначе казано много от продуктите, които виждате на пазара, те имат някакъв оригинал и съответно може да се направи white label, или иначе казано да сложим нашия бранд върху този същият продукт. Минуса изисква инвестиция. Тук не казвам малка или голяма, защото първо много зависи от продукта, от производителя и отделно малко или много зависи от... За всеки това са различни числа. Но като цяло това е нещо, което изисква инвестиция, но пък би могло да бъде скалирано доста. Защо? Защото хората купуват физически продукти със сигурност и много по-лесно можем да скалираме с продукти, отколкото с услуги. Тоест, ние не можем днес да обслужим 100 нови клиента, но можем днес да изпратим 100 пратки. Така че, да, продуктите са добър вариант. И една от последните стъпки, идеи, които съм добавил, са така наречените ретрити, събития на живо, лагери. Това вече е интензивно преживяване с висока стойност, което е свързано с някаква трансформация, с свързване, с обучение. Тоест тук вече имаме дълбока връзка с хората. И много често грешка, която виждаме, че много хора рекламират директно ретрити, събития, лагери, а те нямат основата. Идеята е, че това е на върха на фунията или една от последните стъпки, защото е нещо по-скъпо, нещо, на което потребителите трябва да ти имат доверие, за да дойдат на ретрит с тебе. Рядко някой просто от реклама или от някакво съдържание, не казвам, че е невъзможно, но е по-трудно. Така че идеята е да се развиваме всички други останали неща и ретрита да ни бъде черешката на тортата, както се казва. Какво съм написал друго? Това е чудесно допълнение към коучинг програми или към различни обучения, т.е. може буквално в пакетите, които предлагаме, да са включени и ретрити. И това работи най-добре при брандове с емоционална връзка с публиката. Тоест, публиката вече ни има доверие, свързана е емоционално с нас, кефи ни се, радва ни се и буквално сама си го търси, както се казва. Така че това е нещо, което ви препоръчвам, супер е готино, но това трябва да ви е нещо, което да ви бъде на фокус, след като вече изградите аудитория и клиенти, които са доволни от вас и ви имат доверие. Въпросът ми и задачата към вас е следната. Към кои от тези сте се насочили или обмисляте да се насочите? Защо? Отговорете си с логични причини, с емоционални причини. Кои са нещата, които ви кликват, кои смятате, че биха били най-печеливши за вас. Така че помислете, аз лично бих ви препоръчал да стартирате с не повече от 3, максимум 3, за да може да имате фокус. Така че ако в момента имате вече някакви, помислете как да ги развиете и какво допълнително може да добавите. Ако в момента си изграждате бизнес стратегията, идеята за продукти и услуги, изберете си няколко или дори за начало си изберете едно, помислете кое ви се струва най-подходящо за вас към текущата ситуация и започнете да маркетирате и продавате него. Това е от мен в това видео, очаквам ви в следващото.